Нищо не виждам. Обиха ме. Брат, те не е <сути> срам, <сути> <Врат, сути> бе. Буквално, бях си. буквално с периферията човек видях, че нещо мръдна, дори не знаеш и не бях сигурен дали е човек. И а, гледам... Тогава би от да ме пуцаха и изведушкът се скрихи и някакъв ме изгърви, брат. И той кой да е Shadow хекс! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод, където ще играем креница с Монстъра. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате ефтини игри от GTA, като линк към техния сайт, ще открите долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. В момента говоря с монстъра и искам да се обзаложа, че в момента в който се отглуша и той не знае, че снимаме, ще почне да говори някакви глупости. Поставя става, Нищо Нещо не става, бе, Василе. Значи, педо. Да. Ти жив ли си? Къде се губиш? Аз съм, бе, батко. Няма мене къде. Опа, крия се! Аз търся. Идеално. Шорти, няма да му даме да се измъква. Да, да. о uh -oh. С това, о, което... васе, васе, нямаше с, с това, което избрах, наистина си... Само да се заклещиш, моля да те. Заклещи о, се, както аз да се бях заклещил като един стол. О, о. Монстре! Заклещи се като стол ли? Май бейтва. Бавани шорти. Не, Не се е заклещил. 100%, нали? Видях един. Умри, бе! Стани ме, нещо малко, бе. Къде се правиш, Не бе? ми дава да се трансформирам! Ха-ха! Абе, а, лъжеш ли нещо? много тежко. Лъже, да. Брат, но съм ме засървял точно като почне да се въобще човек ли беше? Или просто някакъв бут на някаква... Глупата, Мостър е да, да ти ИСЪХТЕ пишката! Да ти изсъхне. Брат, с тега се прави, наистина. <същи> Добре! <същи> ти нямаш идея какво стана. Значи, исках да взема чаша, а взех маса и някакъв друг О, пич също взе маса. И се запихме двамата. Ох, а мале, не съм. Избях да си измъкна. Ох, май. И никой не те, и никой не ви видя. Никой не ни видя. Изкарах си О, акъла. Това просто беше ле. ужас. У я каква мацка! У, жената котка! Я, вижда ми този от а, игра на играчките! Шерифа! Как беше? Виждате ли го? Че, че ще накаже да луди кълвача. А, това трябва да е басейна, нали? Не, това е някакъв изход. Монстър... То е наша нашия преба, укриването! Ей! Че бурашка мръсна, какво Бумбу... направи, бе? Чух бомбуцата, чух бомбуцата. Ей, така е, си брал лайката! Нямам бомби обаче. Панеху. не hmm. е hmm. хубаво. искам бомба. Не ме убивай! Не ме убивай! Това къде е? Не ме Шат убивай! Влафете. Ха, се? Не ме убивайте! Шорти някой дека е, <сък> е Не. Ето е, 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 е. <съкък> <сък> е, тук е бил. Опа! Е, first Blood. Така. Моля ви. Първия кил го взехме на Афа като разбира се. Това Ти ли влизаш то... в офиса, Васе? Ти ли влизаш в офиса? Ти мизерник. Ти ли си в офиса? Ммм. <съкък> а, моля? не ме видяха, бе? А, как ти бърся, е, бъд. Бъд. Пуш! Чакай! То ми зле чашката, мизерник! Брат! А! Оп! Тук има още някой? Еба ти мизерията направих току-що. Оле, майко. Тук тука, някой е бъгнал. Аз си излизам. Бой! Добре, убих го. Вече трима човека видях. И двама ме убих, защото един ми го взеха. Тук нещо подскача. Ето, аз а, се крия. Казах го вече 12 пъти. Кое? че се криеш. Разбрахме. И ние разбрахме, че ние ще търсим. А, не. Как не? Как? Няма да те търсим ли? По-добре. Уу, търсачите са повече от криещите се. Това не ми харесва. Обичам да има повече от месото за яжд... наяждане, отколкото хищници. Брат! Ах! Защо не ми даре да взема това, което исках? Майко мила, ще умра! Ще умра! Айде, пустаме. Пустани. Айде. Как умля? Гръмнах един от варелите в предположение, че ще има някой там и ще оцеля след като го взривя, познай какво. Абсолютно всичко, което гръмнах нямаше. Нямам никаква идея как оцелях. Бях шибан монитор и стичах половината карта и ме гръмнаха с наряди и оцелях. Ба. Ай, че си помисля, че съм те взривил аз и не си умрял. Изкарах акъл, брат. Ей, И няко... това бай същото като мен. Как се думна на тос? Тя имате бахти джетпаковете. Има ли опция да го взема... Че, направиш скриншот без ще да искам. Аз да ще застана ето така. Жаси. Мога да гледам към склада. И на няколко Има места. Мога да си купя и... Хари Потър. Има един търкалец се варел. О, и един с... А... О, дето е сбъгнато име. А, сбъгнат скин. Джъмп пака струва 100 000 да го вземеш. И за какво ти е? Заплотя. Ако си Йом, криеш чакай, се... Да, да ако, си, ако си криеш се. Чакай, ама откъде си избираш? Не знам дали е за криещите. Еми, отиваш на F3. Аз си отиваш 20 на utilities. А, мога Аз да завъртя. 3. Аз ще въртя малко на... Е, не ми дава. Чакай. С 12 точки ще въртя. Айде на казиното! Лимонче, ягодки няма. Ай, давай, скриеш от лес. бе. Къде ми Е, да а... за малко да спечеля. Крейц и ти ключове. Ще въртя, докато не спечеля. Хелуин Крейт. Айде бе! Как как се отваря хелуинския Крейт? Айде спечелихме! Имаме и дейли да, да, взех дейли точки. И някакъв се самоби до мен, някакъв... А... Монстер, я влез Гампли. в склада. Влез в склада. Та съм в склада. Аз? Какъв склад бе? Отиди на центъра на склада. Ти ли... Нали знаеш, че се самоубих? Е, ето. А? А, виждам Директно, те. Директно като почнахме, гръмнах един варел и се самоубих. Браво, монстър, ти си уникален. Да, да, да. Как не го разбра, буквално да гръмна целият квартал. Добре, аз излизам малко да си правя гавра с хората. Колко са търсещите? Трима са отвънка. Един, два, три, четири, пет, пет човека пет. са. Един вътре. Добре, пет на пет. Ти кво си? Кренвирш. Такия. Кренвирш. Харем. Аз съм Кренвирш. Ето го! Ето а го господина, деца. който е в склада. И върви наляво и надясно. Къде го намери този с Да, леле, огън! Салам, стига си стрелял! Шорти! Си, да? 110 секунди и ще мина пред тебе! Стой, не ме стреляй, замръзни! 10 секунди! 110 секунди и ще ме видиш! Това е в Хари Поттера, Крие се в Хари Поттера, убива. Огън! Тук е го! Не? Тука, гори! Да стрели го стрели по Хари Поттера, няма да ти стане нищо. Стреляй по готопърте! А е да го Да, да, да. А не, той бе, това е една да. гадинката на това. А, гадин. Това е някакво Шорти. я където следва някакво. Я е, виждаш го това червеното. Ако го докоснеш, ще ме видиш. Докосни го и ще се поява. Аз Шорти, съм... Орди, Цурбалян такъв. Е. Ето ме, вече ме няма. Цурбалян казах ти да трябва с <Ари> Поттера, бе. Ето <сък> ме! <сък> това ако знае колко съм близо до него. Леле, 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 леле. Знаеш ле да, ле ти ле в контейнер до него. <сък> майка. Виж го, виж го, точно до него съм. Гера към вратата. Глеб, къде Врат, Шорт, лей, не отваря да за затвори! Не, тук ме, шорти. Лелей! Думни го с една бомба, бе. Шорти! Шорти, погледни нагоре. А не, аз ще го издам Васил, когато го намеря. А, така ли ме ми Я, Киндрат! Чао! А, излезе, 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 навънка е. Не. не, не мога, брат, аз го А, кенче, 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 потира, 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 потре маркето, натира, се крие. Мизерник, влезе в остата на тировете. При компютърния, при големия компютър сервера. Под маста е. В а, това. Излезе отвънка отново. Ето го, Шорти! Мина по тебе, Мизерик! бе! да Отново в склада! Животно мръсно. Животното. Влезе в склада и от, от дясно... Айде, джи-джи! Има... Ето, свърши времето, Шорти. Братка, мина ти точно между краката, вече, го, аз не Здравейте, здравейте! Мръсно, да игра честно ли бе, брат? В смисъл, да, не знаеш, че ще ме смачка, знаеш, че пуска този бутон коли и викам, ще си пусна кола и ще трансформира в кола ще цялата стая с коли. И накрая ме затрупаха мен колите. 14 секунди въсе имаш. Имам, ще да. Имаш. Това ще бъде най-дебелия ми рунд. От най-дебелите рундове. Бъди контейнери ми, дай да те убия, защото нищо не съм направил. откакто какво картата, моля те. Ох, мале! Да, и Да, на мен ми мирише на труп. Пуснах си бомбата по грешка, между другото, Джиджи. Той ама е някак да си как венера, ще прецака рунда не. сега, бости вот го дебелия, Не се мърда. Разкарай се, бием с тъгавен. Човек, няма накрая видях човек, видях човек, видях човек. Да, сега го убих. А, а, Но било, не виждам какво убих, защото ми взеха с тези приятели. И си върнах точките живота, вече мога да си играл. Беше това. такова, една... Как се води тази машината? Машина за напитки. Вендинг, да. Намерих за какви краставици си, си говорил. Какви краставици? Намерих един динозавър, който мога да се превърна най-вероятно. Добре. Премаркето на един бус. Не ме хръка. Чека те хръкна. Чека те хръкна. Аз лягам те хръкна. Ще хвана. Знаете ли какво правя предизвикателство без да се движа цял рунд? Мога, е вече. ще по ще Да, умрях! Умрях! Как умря, а, бе? Ще каза да трябва. Ами, май този план с а, немърдането до края на рунда не се получи. Но все пак се опитах и един рунд успях да оцеля напълно до края без проблем. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така искате още такива, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, може да напишете долу в коментарите какво ви се гледа следващият път на Garry's Мод. Благодаря ви, че гледахте. па и до скоро!